Добър вечер на всички, благодаря първо. Ами коментараме, че заслужено спечелихме и продължаваме напред. Днес излезнахме така добре тактически, спазахме указанията на треньора и мисля, че изиграхме много добре тактически матча и взехме своето. Трудно ви беше да играете пред празни трибуни, но въпреки това пред дечицата, които ви подкрепиха през целия матч. Да, естествено, че е по-трудно, защото нашите фенове са много голяма част от нас и много ни помагат. Естествено, като те са на стадиона, играем все едно с човек повече, защото са нещо уникално, но радвам се, че зарадвахме дечицата. Те ни се радваха след матча и няма нищо по-хубаво да направиш децата щастливи. Още не ясно, кой е следващия ви съперник, но някакви предпочитания да имаш? Нямаме предпочитания, ние сме Левски. Сега вече мислим за матча в неделя и след това ще мислим за четвъртък. Усещате ли вече по-добро сработване и повече увереност, особено напред хората, които играете заедно, като че ли изглежда и в детайлите доста по-добре нещата? Нормално се все повече сработваме с всеки изминал матч, спазваме указанията на треньора, най-важно е да слушаме и да изпълняваме какво ни казва и виждате, че то се получава. Трудно ли се преминава от мачове в Лига Европа за такива за Първа лига? Да, трудно е. Разликата е доста голяма, защото виждате в България какви фалове се свирят. Примерно в мачовете от европейски турнири доста по се отпуска да се играе по-твърдо, по-грубо и има голяма разлика. Как се чувстваш кондиционно с оглед на това, че в три мача играхте на 90% едни и същи футболисти с малки корекции? Еми, чувствам се добре, благодаря на всички масажисти, на тренерския щаб, които много ни помагат и ни предоставят нужните неща, да се чувстваме на ниво от следващия матч. Имаше голяма заслуга за първия гол, как видя ситуацията през твоя поглед? Еми, видях, че Костов излезна, пое си топката и аз му тръгна в уличка, можеше да вкарам, но вратаря ми е изби. За наше щастие Мариани беше на точното място и реализира.